32,800. Ето и разбивката. Можем да я коментираме. Втора оценка е в момента на Лента, след тази на Таисион Нофричо, която има 33,350. По-високи оценки за артистичност и изпълнение за Елвира, по-ниска оценка за трудност, 9/10 е по-ниска трудността и от украинката. Успех сега за Стиляна Николова в нейната Лента. Стиляна Стил. Стиляна Стил. Това мога да кажа. Спасяване точно в стил Стиляна. Браво, Стили. Така че да, абсолютно спасяване. Да няма поражение в оценката накрая. Много е важно да се улови лентата за стика, за пръчката, да не е от риск, за да бъде зачетен. Видимо, тя се постара много да го направи. Можем да кажем много добри трудности с тяло. Изпълни стили, внимаваше, проследяваше си лентата. На няколко момента видях, че си гледаше така дали всичко е наред.